Чичо, къде е гипсчето? Къде е гипсчето? Ето сега магарито, край. Къде е агънцето, мамо, агънцето? Ама знаеш как се надява, че то с магар? Надява раче ли? Ага, той го пусна свободно. Точно от ние пускаме и по сега. Не, служи го му скрича. Значи е на пауза, даже. Ще багаж да изпърне на чичето. Ба, деца, ба, мамо, ба, там ба. Ба? Тя не се навирай баш отпред да ги плащаш. Ба, там ба. Викай, Цезаре, Илонка. Цезаре! Лакта, лай. Павче. Трактора. Отиде, бе.